долната част на Хаджиец. Тук при чешмата. Лопатар Елен Чешма, на ловната дружинка. Село Вилково. Къде? Това са старите дървени корита. Тук като дете, като идвах и овцете ги водиха на водопой тук. Е, как се е запазило толкова години това корито? Пини по една студена, чиста вода. Оп. Да се размекна. Чиста вода от извора. Лопатар. Елен Чешма. Ето го Елена. 1978 година. Една година по-голяма от чичо. Построена от ловно рибарска дружинка село Люлково, Пловдивско. Надолу пише на слука. Чучури, чучурчето. Тук имаше едно време. Пихте ли вода си? Не, това е вода. Това е тук е синджирчето. Имаше вързана чашка. Хората дават милиони да пият чиста вода. Други си бутилират въздух. И така днеска без такса. Виждате ли? Ето и новото корито. Дървено. Ще пие вода още някой. Айде. Баско къде? Баско и Адриана. Новата смяна на Лилково. Да видим и сняг тази година. Почва да се затулва вече отдолу, е. Почва да прихвърча. Ето къде. Снежец. То си има 5-6 см стария сняг. Е, там стария фургон на Усиковските дървоси качи. Тук го оставиха едно време и така стои. Да. Това е. Лопатар Чешма. Лопатар Елен Чешма, да.